Благодаря! Защо крещите, бе, уважаеми зрители, бе? Каква е тая радост? Добър ден, господин водещ. Простаци. Не са простаци, но могат и да станат, ако не четат книжки. Господин Жмучков ли бехте? Не, аз се казвам Кучко, не кажете Жмучков, защото господин Хиподиал, аз владея изкуството на шамара. На двата да песника. Да. И един шамар. Да. А защо искахте да ми гостувате тук, да го така, да се каже, примерно? Абе, господин Хиподил, бе, какви ги говорите, бе? Защо иска да ви гостувам? Аз за първи път в моята кариера, уважаеми зрители, съм доволен, че влизам в това мерзко и пошло капиталистическо студио. Нали? Ако ме наплюете още един път, мога да ви напикам, така че внимайте. Не, внимавайте, аз да ви плесна един шамар, така, с опакото на ръката. Да, ще ви попляскам по допето, ако нямате, нали, така, нищо против. Нали, вие не сте ме поканили, господин Хиподил, но аз ще седна, както съм седнал на това диванче, защото, ако нямате нищо против, вие сте по-добър водещ от този пропаднал, деградирал, аморален дългуч. Вие двамата сте гологолари, господин Хиподил, а онзи е обръснал, а вашата глава е опадала косата от мислене. Разбирате ли? И тя е по-гладка, нали, ако нямате така нищо против. Нямам да ме пипат. Ох, душичка за... Значи, виж какво. Моля ти да не би фамилиарен, аз съм професор, а вие сте певец. Да, право. Разбира се, спазвайте дистанцията и моля ви се не се дръжте като онзи извънземен човекоядец. Извинявам се за което, господин Моля ви, вие сте интелигентен. Не Смучков, аз не смуча. Аз съм Кучко, вие гълтате. Добре, няма. Господин Хиподил, бе, моля ви така да не излизаме в пошлотия. Моля ви, ще се ядосам и ще ви направя една ката за 8 дъм. Вие майтап си правите, майсма, я? Не си правя майтап. Аз съм дошъл да ви защитя, бе, господин Хиподил, бе. Разправя, че вие пишете долни, мерзки така и цинични текстове. Абе, вие малоумни ли сте, бе, уважаеми зрители? Къде, питам аз, е този цинизъм? Вижте сега какъв израз. Една патка, нали, мислила и накрая Годжи спаднала. Вижте! Това е моя книга. Не, вие видите онова бибека, знам аз. Но ето, това искам да кажа истинско доказателство за тази теза. Аз имам 20 книги, стотици статии, което означава, че мисля денонощно, господин Хиподил, като вас. Да. Седнете там и не идвайте, защото има грип и бацили, които ние може да, нали така, обменим. Аз го разбирам това нещо за мен. Да. Разбирам, че вие сте издали толкова много труд. Да, може благодаря. би на вятъра, може би не, може би на суша. Вие сте един от утвърдените писатели. Ако ви ударя на суша, вие са подмокрите. Утвърдени, но вече според мен сте умекнал писател. Не сте толкова утвърден вече. Абе, вие защо ме обиждате, бе, господин Хиподил, бе? Какво е? Каратист ли сте, бе? Защото ще видите така. Вие искате да кажете, че не разбирате моето творчество, бе. Но аз напълно ви разбирам, господин Хиподил. Но народът, нали така, не ви разбира. Вие не сте пак чак толкова дълбок, бе, не дейте пък така. Ние и двамата ще си останеме, господин Хиподил, недоразбрани. Единствени съвременници, които могат да се докоснат до вашия гений, са Лос Хемелос и, нали, Сара Марчинкова. Значи, господин Хиподил, вашия скакалец е съвременна интерпретация на кацнал бръмбърна трънка, нали? И не знам какво там размахал навънка. Аз дори имам една анатомични, нали, глупости. Но аз имам една мечта. Косара да изпее песни по ваш текст, за да станете дуети с Стефка Берова, за да се върнете в златните времена на българската, нали, естрада. Какво така скочаете? Не ви е интересно моят разговор ли? Не, господин доцент ли бехте? Професор съм, бе, господин, бе! Прести да ме плюеш, само молим ти се. Не дейте, бе! Искате ли да ви направя?
Значи вие сега искате да ме изкарате умен и да ме злепоставите вие не сте глупав. Абе, Аланково, бе, не се правете на скромен, господин Хиподил. Взимайте пример от мен. Ето, вижте, дори в темата на здравословната и... Здравословната? Да. Да, както размиваме се, разбира се, хумор е добро нещо. В темата на здравната реформа искам да кажа, дълбоко е засегната вашето творчество. Вижте как бъркаме родовете, не ме разбрахте, нали? И числото да, също така. Чуйте сега. Чуваме. Но и виждате също така. Мамка му да се не види шибани хемороиди. Това е страхотна драма, уважаеми зрители, на пациента, който отдавна не е виждал майка си. А знаете ли къде са шибаните хемороиди, господин Хиподил? Къде, господин Смучев? В леглото на Азис.